Слънцето се издига над високите плата. Въздухът ухае на кафе и тамян, а земята под краката ти носи истории, по-стари от времето. Това е Етиопия, страна, в която всяка крачка е среща с началото. В Адис Абеба ще усетиш пулса на Африка, град на контрасти, музеи и пазари, където модерното и древното живеят рамо до рамо. В Аксум каменните обелиски мълчат, но разказват за царе, легенди и ковчега на завета. По бреговете на езерото Тана лодките се плъзгат към скрити манастири, а тишината е толкова дълбока, че чуваш собствените си мисли. В Лалибела времето спира. Църкви, издялани в скалата, не построени, а разкрити, сякаш винаги са били там. А срещите с племената на юга са поглед към свят, който не познава бързане, но познава смисъла на живота. Това не е пътуване за всеки. Това е пътешествие за онези, които търсят истинското. Цена от 4365 евро на човек. С Exotic Holiday не просто пътуваш, ти прекрачваш отвъд познатото.